Здравейте, приятелчета! Време е сега да направим първото ми ревю и общо взето да снимаме първия ми досег с електрическа тротинетка или електрически скутер. До сега съм правил ревюта на електрически автомобили, които също може да гледате в канала ми, но за първи път ще разгледаме това Kugo S1 Plus, което е наследник на Kugo S1, Kugo S1 Pro и сега идва плюс версията. Ако следват модела на Apple, следва S1 Ultra. Основните характеристики, които бих разказал и за електрически автомобил, които със сигурност са приложими и за електрически скутер. На първо място мощността на мотора, той е 350 ватов. Рейнджа или километрите, които може да измине, според производителя това са около 30 км, но важното е да се отбележи, че те са изчислени при управление от човек, който тежи 55 кг, кара на изцяло равна повърхност, без никакъв наклон и използва спирачката 3 пъти. Според различни тестове и клипове, които също гледах, реалният рейндж в реалния живот за човек около 80 кг е около 15 км, но това е от други клипове, все още не съм тествал и не мога да ви кажа със сигурност на база на моя опит. Цената също е много важна, за разлика от електрическите коли, които все още са безумно скъпи, поне според мен. Това Kugo S1 Plus е на доста добра цена. Взехме го за черния петък в края на ноември на цена около 500 лева от EMAG. Сега вече черния петък на световно ниво. Сега вече, разбира се, като и на другите продукти, цените са с няколко стотачки по-високи. Но моделът, мощността на мотора е малко по-голяма, по-мощен е този модел електрическа тротинетка от Mi скутера на Xiaomi, поне отново според другите ревюта, които гледах. Разказах ви за първата част от техническите характеристики на скутера, сега ще ви разкажа за техническите характеристики на човека, който може да се вози отгоре върху Kugo S1 Plus. Теглото на човека до 120 кг, като, както ви казах, това много силно влияе на километрите, които може да изминете. Височина, аз съм 1,86 м. Предната дръжка, ето тази част тук, има 3 степени на височина, които се регулират. Най-високата е 1,6 м и тя е най-високата, няма как да бъде по-висока от това и според мен тя е подходяща за човек с моя ръст, но ако сте малко по-нисък, определено ще ви бъде по-удобно. Няколко сантиметра по-високо отпред, ето тази част би било доста добре дошло за висок човек като мен. Сега е зима, 23 декември, малко преди Коледа, въпреки че времето е меко и аз съм по къс ръкав, но както с всички други батерии и за електрическите автомобили и електрическите скутери, студеното време влияе на поведението на батерията и оттам на нейното представяне и колко километра може да изминете, най-кратко и лесно казано. Така че в студено време, около 5 градуса, например, през зимата, това също ще повлияе за намаляване на рейнджа, който може да изминете със своя скутер. Наклона, максималния за изкачване е до 15 градуса, което също не съм го тествал, това отново са спецификации от производителя. Сега идваме насам, за да видим по-отблизо ето тези елементи тук долу. На първо място механизмът за сгъване, който ще ви покажа след малко, но преди това гумите, които изглеждат ето по този начин, те не се помпат, нямат нужда от проверка на налягането вътре в тях. Те изглеждат точно по този начин и нямат нужда допълнителна поддръжка в най-общия случай. През лятото те са меки и комфортни за каране върху тях. През зимата също се представят добре. Разбира се, не е тествано на много ниски отрицателни температури, но тогава и батерията, предполагам, ще държи малко. Спирачката, както и самия двигател, са разположени в предното колело, т.е. когато искате да спрете, спирате с помощта на моторчето. Тук имате един доста добър амортисьор отпред, тук е механизмът за сгъване. Имате амортисьор и тук отзад, който, ето сега предполагам можете да видите, ето тук някъде се намираше, и аварийна спирачка на задното колело, която активирате с натискане, ето тук с крак, разбира се, не с ръка най-вероятно, и просто блокирате задното колело по този механичен авариен начин. Теглото на тази тротинетка е около 15 кг, която я прави една от най-компактните и леки за превозване. В момента в сгънато състояние. За да я разгънем, просто правим ето така, изправяме горната част и затваряме щифта нагоре. Ето така, като не се изисква никакво допълнително
усилие. Това е хубаво, не се изисква никаква допълнителна позиция, когато да заключите или да отключите тротинетката си. Всичко става супер лесно, което също е бонус за този модел на тротинетка. Сгъват се и тези двете ръкохватки тук за по-лесно транспортиране. Ако искате да си ги изправите, правите просто така, завъртате тези двете механизъмчета за заключване в едната или в другата посока, не съм сигурен. И сме готови за управление. Време е за включване. Задържаме бутона Power, много интуитивно, и виждаме дисплея, който е тук. Той ще ни покаже скоростта в момента, изминатите километри и заряда на батерията в няколко степени. Този модел няма Bluetooth свързаност, така че не може да го използваме с мобилно приложение, например. Не е и водоустойчив, така че ако искате да карате в дъжд или в някакъв много интензивен сняг, не би било добра идея. Имаме дисплея тук, който ви показах, имаме двата бутона, единият за Power, другият за Brake. И този, който е за брейк, за спирачката, всъщност се използва и за някои допълнителни команди, като например активиране на този предния фар отпред, който изглежда мъничък и доста така символичен, но всъщност като се стъмни, върши горе-долу прилична работа за осветяване на пространството пред вас. Стойката я избутвате ето така с обувката си и имаме червени светлини тук отпред, както и тук отзад, постоянно светещи, и ако натисна спирачката, те започват да мигат, така че да се види, че се опитвате да спрете. Относно регулациите, задължително проверете какви са регулациите и изискванията за мястото, където искате да управлявате не само тази електрическа тротинетка, но и която и да е друга, защото знаете, че редовно хората с електрически тротинетки предизвикват напрежение и малко така притеснение в другите участници в трафика, така че бъдете уверени в това, че правите нещата по начина, по който е правилно да ги правите. Сега, като съм още на темата за безопасност, има два режима за тръгване с тази тротинетка, Zero и No Zero. В единия случай, когато натиснете Power, веднага ще потеглите от спряло положение. Другият режим трябва леко да се засилите с единия крак, ето така, и тогава натискате Power. Между другото, не знам дали като гледате видеото, дисплея ще премигва така, той не премигва реално, а просто заради херцовете на снимането на видео може би има такъв ефект. За да прехвърлите режима между Zero и No Zero, трикратно натискане на бутона за брейк, ето този, за спирачка, и на дисплея не се индикира на Zero или No Zero сте в момента, така че трябва да запомните по някакъв начин. Скоростта, максималната скорост на тази електрическа тротинетка е до 30 км в час, като има три скорости, първа, втора и трета, които се превключват и се избират ръчно, ето тук, с трикратно натискане на Power бутона, и тук отгоре цифричката, която в момента е 1, втора скорост и трета, която е най-бързата, на която може да достигнете близо 30 км в час, ако решите, че трябва да го правите и ако регулациите ви позволяват такава максимална скорост. Внимавайте с тях. Преди да приключим, отново за безопасността, проверявате винаги дали този щифт тук отпред е заключен правилно, е застопорен, както и тук долу този червеният щифт, който е за изваждане и изгъване по време на транспортиране или носене, също проверявате дали е закрепен правилно и здраво. Гумите са 8-инчови, мисля, че не го казах това. Не се помпят, нямат нужда от проверка на налягането вътре в тях. Виждате по какъв начин е направен самият грайфер на гумата. И още нещо интересно, ако ходите да си пазарувате някъде, например турбичката си отбива, може да си я закачите ето тук на тази кукичка и да се надявате, че тя няма да ви блъска долу в краката, нито в гумата, нито пък ще ви накара да се метнете някъде, докато си шофирате най-спокойно отбила към вкъщи. Така, стана време за заключение на това видео на Kigo S1+. Първа скорост вече направихме 1 км между другото, изцяло на ток. Не пропускайте да харесате това видео, да се абонирате за канала, като цъкнете и камбанката и да пишете отдолу в коментари въпроси или някакво мнение, ако имате за електрическата тротинетка, за този модел, и да споделите с приятели, ако те си търсят електрическа тротинетка. Последвайте ми в Instagram, виждате горе Instagram акаунта ми. 13 км в час е максималното на първа скорост. Сега ще пробваме втората. 17. Предполагам тук около 22-3 може да се развият. Спирачката е добра, може да се разчита на нея. Благодаря ви за гледането и до следващия път със следващото видео в моя канал.